преди. О, ще му го намърга. Той да ти ви платя и после взе го излязоха. То с чапкалин Маргаридито, то с френец дън ми стъпва къща, чупа му краката да знаеш. Ей, а где е нашия магарски син? Види се излязъл. И той ще му кажеш да ми води такви сбагабонти в къщата, защото ще вземат ялка. Тате, той не е лош челяк, той е доктор. Кой бе? Той е доктор. Маргарита? Да, доктор. Или ти му се точиш такос на този? Тате, виж, свърших си новата рамка. Да му се точиш ти на него? Тежко ми е да те слушам, Славио. Има слушай. Нещо, майка? Ей! Ума си в главата, разбирай, жено, зере. Че какво се? Няма хора простаци. Ти си голяма скара. Какво нахукаш ти, бе? Съм ти Рубиня. Свърши са вече и ничърството. Какво е ничерство, какъв резил става тук? Маргарити, тук хора разни. Красив роман е любовта, написан без начало и без край. Започнеш ли, чашка лъжи? Не си ли чел сега, любима моя, още този роман? Добър ден, Стрино! Да, ти Бог добро, синко. Заповядай, добре си ми дошъл. Живе! Али, махни ги тези скуки, Мастрено, ко се замъчила? Да речем аз, защо съм дошъл? Знае ли та, синко? Разумява се за работа. Ако ми иди отреки, синко. Твърде добре ти иде, стига да искаш. И от тази работа, разбира се, ще имаш и файдица. То от файдата си кой бях? Ти знаеш, Стрино, от малък, без майка, па и от към родини Господ не ме е зарадвал. Знам, синко, знам. То зер Господ го е казал. Трябва и ти по-сега, като всичките хора, да си вземеш много ученци, па да се радвате до сте младички. Ела да ти кажа нещо. Кажи. Мене сърцето ми е паднало у Хаджи Костови, знаеш? Тия не знам, бе. Тия са ми отблизо познайници, честичко си ходя аз от тях. Зато и се допитвам до тебе. Момичето и младичко, прилично. Кажи, че и ничко в града ни. Нейното такмени, нейната премяна е нямал никоя. Марифетлийка и Зная, ще отидеш от тях и ще гледаш да докараш работата наред. Ще говориш там, каквото е Господ научил. Ей, синко! Колко и съм зарадвала, ей! Айде да видя и сега. От мен имаш един кат дрежки. Че синко, аз... Вземи сега тези парици да си направиш... Господ здраве да ти дава, синко, ще уредим работата, ти бъди спокоен. Вземи, ти си жена бедна. Дай. Хайде. Аз да стана да се забрадя, че... Да е на добър час, речи, Стрино! Добър ден! Бонжур, мадам Ангаже! Не ти отбирам аз, тъй какво сам той, що ти, бре? Бяла рада, Стрино! Да живей! Да почерпим Стрина Стойна! Сядайте, Добре, кажи, я да се. Я Стрино тук. Я Гергия, порежи доста зелек. Вземи, Стрино. Аз ще ходя не един ден за Айде, съм. гледай си работата, ако искаш. Нали, тук. Да сук на бай гроздам, нали? Дай Гергия. Гриша, някой цивилизована в ранга къща ще се смеят. Горко им дошло. Кой каквото мисли, Господи света Богородичката с теб. Айде, държи! Силна. Дай да се. Ти мен, можеш ли ми направиш пазара на Хаджи Костовата мадмуазелка? Не ще може.
Каква е тя тъска, че костовата зелка? Дай, зелка. Аз зелка за момата ти му говоря. Тя, синко, не е кът за тебе. Аз тъй на тебе. Ще ти намеря едно тъй по-другичко. Дет слънцето да ни го видява. И за мен е Леля, някое тънко, високо, чернооко. Тогава си за мен, стрено и за мен. Едно русичко, едно ваклисто, едно дундисто, да го зелче. Същото знам, ще го намеря. Господиновци, ние да лозиш чакаме да ходим, я? Айде да тръгваме, че да се върнем по-скоро, че до вечера на сватба. Айде със здраве, Господ здраве да ви дава. Истино, гледай, един добър отговор да ми вземеш, чули? Не се притеснявай и ще оправим работа. До вечера ще ти дойда, да знаеш. Ма нямаш проблеми. Да ме свари както трябва. Я да видя дали съм вчесена според журнала. Също! Разумява се, европейките ей тъй се носят. Ах, да бях сега в Европата. Ама младите мязат на хубавелия човек. Та на грозното отгоре му дрехата плаче. Ах, добре, че не съм грозна, убивах се. Иха пък и ако Господ ме беше дал дъщеря на един европеец, на един цивилизован баща, тогава щях да си нося каквото си ща. Пък той моят, като такъв простак, са знае и вкъщи да хука. Да взема аз нему, да му мета, да му промивам, че чак и кавалерите му да чистя, да ме прощава негова милост, ама аз не съм се родила да ставам рубина. Мене от натурата друго ми е отредено. Да, добре, че имам усил Маргариди. Той като е хич не ме ема. Разумява се, той ме и обича. Да. Позгоди се, не позгоди се, доктор. Къде иде скоро? Той си капилината. Ама трябва ли? Всичко трябва. Ама не трябва, мамане. Трябва, мане, тори си капилината. Сега и като влезе. Каква, мане? Като влезе? Вижи така под ръка, като европейки. Ама то не ще и дума, не ще да остана като някоя простачка я. Да. Приготви доктор. Идва доктор. Bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur. Bonjour. Бонжар, мушо. Bonjour, madame Злата. Monsieur Деметрио не е ли от дома? Сега излезе Сикинка да се срещне с ваша милост. Той без мушума Гавриди не може. Ама никак не може. Обича ви като брат. Ма аз го обичам повече от брат. И вас обичам като мои същи роднини. И ако имате благодарение, може да станем истински роднини. Да, благодарението, Мушу, от наша страна ще се намери. Много се радвам. Какво да кажа? Много се радвам. И от моя страна също. Как да кажа, сърцата ни се посрещват така. Посрещват се, Мушу, посрещват, ама посред има малко криви. Къде? Ама ако ще е рекал Господ, че се оправи, Да. а пък вие сега приказвайте с ваша милост, приказвайте се, а живо да се види. Да, не ви въздържам. Адио, Адио, мадам Злата, адио. Мадмазел Анет, как прекара тази нощ? Мерси, добре. Ох, ела, тук седни. Ми да седна. Седни. Аз горкия цялата нощ съкъла
на моята Шаранет. Заспа, събуда се. Заспа, събуда се. Сето е анжел пред очите ми. Кажи ми ти, Шаранет, имаш ли таквази тирания? Сета дир, любиш ли ма? Мушуто, хората от цивилизацията, кой не ще ги люби? Ти, ма Шаранет, не си никак родена да станеш жена на един българин. Тебе натурата те е дарила, Бога ми, с такази шармантна хубост, с такви физически авантажи, с такви персонални грации, които са само за сентименталното сърце на един европеец. Да, Матилни, ти си родена да живееш в пазвата на цивилизацията. Стига да се оставиш на мене. Тогава, тогава, Шаранет, ти ще видиш светливата Европа. Аз ще заведа първо на Виена, после на Париж, после на Лондон и после на много други, много цивилизовани градове, дето ти ще се видиш, как да ти река. Да речем в рай, никак по-долу. Идваш ли? Ами, след едно законно венчание, да. Разумява се, и нещо ще се извърши. Тук, да речем, в едно село има наблизо Въглен. Там, където има най-голяма инфлуенция. Стига да заповядаме, всичко е готово. Айде, идваш ли? Ама, баща ви на Париж? Кой? Баща ви! Адио, Мушо! Арибуар, Мушо! Той откъде идва? Адио, Мушо! Виж там, помисли си. Да се помисли? На Париж? Да. Ако да ни додяваш баща ми. Сега пак ще има да... Ела бе, Средостойна, да ми какво ще ни обадиш тук, бе? Я влизай ти да видим как те с работа. Како сте, гаджийке? Живо здраво ли сте? Добре сме да се не видиш, Махан. Ти пилито ми, как си? Добре. Чух, ракия пила. Абе, я дайте да се настроим. Не, стоп. Я си как си, Средостойно? Как я караш? Добре съм, Хаджи Коста, то да ти кажа, че ляк не знае. Каквото му е писано, се трябва да ми е в главата му. Видох с баба Рада. Тяхната обич с дядо Герги ниде я няма. Животът си по-добре от младите. Гледай го, пича му спишва. Виж сега, то истинската обич никога не устарява. Особено когато мъже и жената си уедисат. Ама кога мъжа почне да тегли на една страна, пак жената тегли на друга страна, какъв дирлик чакаш, тъскаща Средостойно? Скамате на мене. Тъй, Хаджи, тъй, то зато и сега трябва да се види, доргени са съсели, дали ще си уедишат. Тя вашата мома, тъй да ви жива и здрава де, ама за нея трябва един да е лика-прилика де трегли хората. Нашата мома, бабо, си деликатна, не е като другите да напира от хубавото, от цивилизацията. Ти да мълчиш, защото не знаеш какъв ще и бъде късметя. Не и късметя и готов за дърчети, ха! Не е късметя и Господ го знае. Мястото си е много добро, Хаджийке. Зер, какво да ти кажа, кусур няма. Момчето си и баш търговец. Дюгеня му пълен си мани. Къщата му наредено, натъкмено, да ти е драго. Млад ли? Млад бе, млад, ама думата му ден за ден се слуша посред търговците, защото и думата му е на място. Умно, мъдро, разумно, па и с добрите биети. Коротко, като ягни. Лудостта му хапката да вземеш, а чуйте? Да чуем името му да чуем. Сещам се! Какво се сети, бе, Хаджи? Хаджи Станьов син! Хаджи! Нито трябва и да бъди! Той същия! Хаджи Станьов син! Той! Да се търси късмета на друго място, бабо! Ай, глас, момчета! Знаеш да си върти тигерня? Знай. Знай ли? Нашата мома още не е за женене. Ти да мълчиш там. Слушай сега. Слушам. Ти ще кажеш. Ще кажа. На момчето. Простотата
Веки пари не струва. Той на мен да се обади Стиностройно. Аз знам какво да говоря с теб. Да му кажа, хаджи, Французки знае ли? Айде, оставайте с Французки? Ам да отдаде да се учи тогава. Французски знаел ли французски? Дай ги, тъй. Хаджи? Мълчиш. Сега Чупвам ти устата да мълчиш. Чупвам ти Не устата. мълчи, бе, Хаджи. Чуй ма веднъж и мене, бе. Сега света на друго са тегли. Простотата пари не струва, Веки, не? Бе, ти с твоя къл мой да объркаш работата на момичето, да знаеш. Французски знае ли? Питам аз. Знае. С този французски. Да, отайде да се учи патогас. Хайде, хората се събраха на сватба, ти още не си готова. Баща ти като ме захванал пака ми, излезе ми от дома и сватба и всичко. Махвайте се! Айде, махвайте се! Какво ще са праска? Не може спря сега Махвайте се! Айде! Това, маман, аз наричам див селянизъм. Див пейзанизъм. Ой, маман. Остави ги простаци. Мусю Маргарита. Мусю, мадам зе мадмазел. Трябва да знаете, че днес светът крачи с гигантски крачки към прогреса и цивилизацията от всичките нации е достигнала върха си. Щете ли ви се цивилизовате? Що ме тъй? Вие трябва да отбирате от европейските дансове. И сега, par example, аз ще ви покажа няколко такива данса, които трябва да знаете. Например, par example, полка. Ето такива дансове се играят по салоните на Виена, par example. Също така, трябва да отбирате от валц. Валц, направо. Също така, естествено, не пропускаме важния танц кадрил. Има, така трябва да ви кажа, има тук сега една тенденция, така тенденс, към едни по-модерни дансове. Par example. Така, ще ви го покажа и него. Казва се рап. Малко е сложен. Да, от тази форма така малко. Обаче има и такива по-стари дансове, например, като рок-н-рол. Тези дансове ги танцуват дори в затвора, както чувате. Не знам там кой ги учи, обаче не съм аз. За сега. И също така важният танц. Поп!
място на много съвременния танц поп-фолк. От тези всичките дансове, разумявайте така, ръцете ви, краката ви, тялото ви са поскърши, така почти додат, par example, така по-европейски, видите. Добре, par example, от цивилизацията ще бъде, ако всеки един момък, т.е. кавалер, си вземе по една мома, т.е. дама, захване ето така и започне да дансова, како хубаво, како цивилизовано. Негова милост, господство му, много добре проповядва. Всеки момък да си вземе по една мадмуазела, па да си играе, по-хубаво има ли? Да, така, но трябва, както ви казах, аз да ви покажа стъпки. Ето сега, par example, елата сам, да ви покажа. Ще започнем. Мадам Зад, ще започнем от левия крак. Къде ви е левия крак, мадам? Да, добре, тук е. Започваме от левия крак, напред. И, тра, Требен, браво, сега назад. И така сега, малко по-бързичко, като полка пак от левия крак. Браво! Сега всеки момък да си вземе по една дама, тук, par example, но с комплимент. Музика! Гледай, не свей, дьяволически! Дявол да го вземе! Проклет гръб! Два пъти ме отхвърли! Вижда се, трябва да е чул той, че обрече на мене. Но знай аз да отмъстявам! Поп Михал право казва, ще доди един ден, дето антихрист ще тръгне по земята като челяк да лъсти хората. Не трябва онази, която любя, да гледам в ръцете на един вагабонтин. Дръжа! Порази се и то с дявол! Порази, по име отца и сина и святаго духа. Божио! Това е голям афронт! Целото се ли? Тук стои